Ето как се споделя документ, който да не може да се сваля в Google Drive. Ето го нашия документ, той вече е направен, но сега ще го покажа. Цъкаме на споделянето и ето тук, първо, ето тук избираме да е обикновен потребител. И второ, ето тук цъкаме на настройки. И тук на настройките всички тия трябва да се махнат. И след като се махнат, документът изглежда ето по този начин. И тук вече цък няма опции за сваляне. Нищо не мога да правя. Пак мога да маркирам текста, но една идея е малко по-трудно, отколкото просто е така да го свалим. Даже и печат не може да се направи. Ако натисна Ctrl-P, опциите за печат са деактивирани. Това сигурно има начин да се бутне, но така е една идея да се затруднат хората.